Здравейте, господин Вацев. Нека започнем с въпроса именно кой започна тази война в Близкия изток и как си обяснявате термина превантивна атака? Превантивна атака се казва всеки път, когато е неудобно да признаеш, че си почнал пръв. Но е очевидно Съединените щати, по-точно президентът Тръмп, въпреки възраженията на неговите противници вътре в Съединените щати, започна войната в Близкия изток. Това е съвместно дело на Съединените щати, на републиканската администрация в Белия дом и на Израел. И това е ясно, гледано от всякъде. Какво печели, какво губи Тръмп с включването на САЩ в тази атака? Аз се боя, че Тръмп ще загуби много. За сега не е спечелил нищо. За сега Америка участва само с разходи. Повече от $1 милиард на ден в тази война. И разбира се, парите не са най-важното. Ако Тръмп успее в тази война, той ще може да контролира по-голямото количество от петрола в света. Той вече контролира венецуелския петрол. А ако спечели срещу Иран, ще контролира и неговия петрол. Победата на Тръмп ще се прояви в това, че това е съвместна победа, ще бъде съвместна победа или по-точно би било съвместна победа на Съединените щати и на Израел. Тоест Тръмп засилва своите отношения с Израел, макар че от друга страна те не биха могли да бъдат по-силни и по-дълбоки, отколкото са сега. Може би трябва да кажем какво рискува да загуби Тръмп от тази война. Първо трябва да напомним, че при анализ на всяка такава ситуация трябва да се броят всички значими фактори. До сега забелязвам, че в повечето анализи на мои колеги и на журналисти се забравя огромната роля и значение на Демократическата партия на САЩ. Не само в Америка, но и в целия свят, включително и в България. Българските основни медии са съдържателно, текстуално и смислово зависими от политиката на Демократическата партия на САЩ. Така е в България, така е в Европа и разбира се, така е в Съединените щати. Трябва да помним, че Демократическата партия на САЩ контролира най-големия медиен комплекс в света. Като тръгнем от CNN и от New York Times, минем през европейски либерални издания от рода на Libération и Guardian и свършиме с българските основни български телевизии. Така че при анализ на всяка ситуация трябва да се помни, че има мнение на Демократическата партия на САЩ. Те се окопитиха след загубата на изборите за президент. В момента са по-силни от всякога и доволно потриват ръце поради действията на Тръмп в Близкия изток. Те побеждават на този етап и вече е почти сигурно, всъщност аз съм напълно сигурен, че ако Тръмп не направи някакво чудо, за да промени смисловото осветление на събитията в Близкия изток, Тръмп губи междинните избори за Конгреса, което е истинска политическа катастрофа за него. Тоест първият победен резултат за неговите противници в Демократическата партия, това е блестяща изборна загуба вътре в Америка. Той беше започнал да сменя, беше обещал, че ще смени режима в Иран, а междувременно се оказва, че неговия режим е сериозно заплашен от промяна вътре в самата Америка.
Президентът Доналд Тръмп предупреди страните от НАТО, че, цитирам, ги чака много лошо бъдеще, ако не подкрепят усилията на Вашингтон да отвори Узмурския проток. Как тълкувате тези негови думи? Той е прав, разбира се. Тръмп много отдавна разбира, че НАТО е ненужна организация, чието място е в музея на историята, там където сега чака своята компания Варшавския договор. Това е военния блок на бившите социалистически страни. НАТО вече няма резон детър. Основните разходи, 2/3 от разходите за НАТО бяха американски. И на този етап много, много силно стои въпроса кой има нужда от НАТО. Америка на Тръмп няма нужда от НАТО. Америка сама решава проблемите си и Тръмп съвсем честно и основателно ги предупреди, че света може и без вас, и ние можем и без вас, с което създаде паника в европейската част на НАТО. В Европа се появиха допълнителни проблеми поради тази причина, но Тръмп е напълно прав. Бъдещето на НАТО е дълбоко неясно и мрачно, особено след като те не пожелаха да участват в неговата война в Близкия изток. Днес Иран предупреди, че всяка атака срещу южното му крайбрежие или острови ще доведе до миниране на ключови морски маршрути в Персийския залив. До какво ще доведе това и може да се стигне до парализиране на корабоплаването в региона? Да, точно това ще стане. Ако Иран намери начин да минира пролива, но това не е лесен начин, те не са напълно свободни в тия свои действия в пролива в Урмус. Ако това стане, ако те успеят да минират, това ще бъде пълна парализа на всяка морска комуникация в онази част на морските трасета, което ще означава, че и Китай вече няма да може да внася петрол от Иран, както е сега. В момента китайските танкери минават безпрепятствено и са забранени само съюзниците на Съединените щати и на НАТО. Ако Иран успее да минира пролива, това означава наистина пълна парализа. Предполагам, че те вече разглеждат този вариант много сериозно, тъй като ако те в следващите няколко дена намерят начин да минират пролива, нека да повторят, че това съвсем не е лесно. Но ако те успеят да минират до една седмица пролива, те ще попречат много сериозно на американската сухоземна операция срещу остров Харк. Така че да, това е част от войната и те наистина могат да го направят, когато преценят, че имат интерес от това. По-важно е тяхното действие, което мисля, че беше от вчера. Те изстреляха 2 балистични ракети със среден радиус на действие, т.е. 4000 км, срещу американската база в Диего Гарсия. Това е именно американска база, макар че е разположена на британска територия. Точно както американските военни бази са разположени на българска територия тук у нас. Иран изстреля 2 ракети с радиус на действие 4000 км, което дори и тези ракети да не са достигнали никаква значима цел, защото се казва, че едната се е повредила, а другата е прихваната. Това е много важен символен акт в тази война. Това е сигнал и към европейските страни, защото 4000 км е горе-долу разстоянието от Иран до нас тук. Иран съобщава на европейските съюзници на Съединените щати, че вие сте в обсега на нашите удари. Тоест Иран според вас няма да се поколебае да нападне Европа? Иран няма да се колебае в нищо, тъй като те воюват на принципа на джихада. За тях това е свещена война. Джихад означава точно на църковно-славянски език свещена е война. Това е свещена война. Те воюват така, както са се готвили за това от 40 години. Те знаят, че американските въоръжени сили са
поне 10 пъти по-силни от тяхните въоръжени сили. И затова в отговор на това те са се скрили дълбоко под земята. Иранското военно командване и иранските въоръжени сили са под земята. Оттам те безнаказано обстрелват всички военни цели, които са обявени от тях като за военни цели. На този етап за България няма опасност, но това е само защото България не дава помощ на американските въоръжени сили на този етап. Какво може да стане по-нататък, следващата седмица, зависи само от Надежда Неински, а докато тя е министър, може да стане абсолютно всичко, разбира се. А военните самолети, които са в София, не представляват заплаха? Не. Военните самолети са на ръба на заплахата, но не са заплаха. България официално не е давала военни съоръжения за нанасене на удари срещу Иран. Освен това, Иран се отнася много специално към България. Иранският посланник вече в София няколко пъти подчерта, че ние нямаме противоречие с българския народ. Разбира се, това е двусмислица. Иран няма противоречие с българския народ, но е в много дълбоко противоречие с българския политически режим. И все пак, аз съм сигурен, че на този етап България не е военна цел за ударите на Иран. Ще има ли икономическа и енергийна криза в Европа? Разбира се, тя вече е факт. Но ще се задълбочава ли? Да, за голямо съжаление, кризата тепърва ще се разгаря и доколкото разбирам, европейските ръководители, не ръководителите на Европейския съюз, т.е. брюкселското ръководство, в момента решава изключително неприятния и тежък въпрос. Не е ли време да се поискат нови разговори с Москва, тъй като те са изправени пред ужасната опасност да нямат енергия за нищо следващите 2 седмици. Много ви благодаря, доцент Вацев. Благодаря и аз.